Gaslight is blinking. I'm running on fumes, but I'll keep on driving until I make it to you. Здравейте, слушатели на Занген Зунген за Газунген. Аз съм Андрей Димитров и вие слушате епизод номер 19. В този епизод бих искал да поговоря за плюсовете и минусите, които има един iPhone. Аз съм ползвател на iPhone от, да кажем, 6 месеца, 6-7 месеца и бих искал да направя едно субективно ревю на това, което съм видял до момента. Искам да опиша плюсовете и минусите на устройството, така както аз ги виждам. Преди да започна обаче с същината на този подкаст, бих искал да кажа, че от много-много години, може би откакто съществуват смартфони, съм бил ползвател на Android. Не казвам, че Android е по-добър от iPhone, нито казвам, че iPhone е по-добър от Android. Просто казвам, че съм ползвал много време Android, но лятото на 2022 година си купих iPhone 13 Pro Max и освен, че си смених телефона с iPhone, реших да си сменя и компютрите, и лаптопа, и настолния компютър отново с устройство на Apple. Като за настолен компютър се спрях на Mac Mini с M1 процесор, а за лаптоп се спрях на новият MacBook Pro с M2 процесор от 2022 година. И искам в този подкаст обаче да поговоря основно за iPhone-а. Искам да ви кажа моето субективно мнение, така както аз го виждам, какво ми харесва в устройството и какво не ми харесва. Тук съм си написал пред мен един списък с плюсове и с минуси, като за съжаление плюсовете, които аз намирам за такива, на iPhone-а са само 6, а минусите са 16. Не съм сигурен дали съм успял да обобщи абсолютно всичко, което ми харесва или което не ми харесва, но ако съм забравил нещо в този подкаст, ще го споделя като коментар или в описанието в YouTube или в другите платформи, в които слушате подкаста. И така, да започнем първо с плюсовете. Първото нещо е, че iPhone изглежда супер добре и той е разпознаваем телефон. Какво е преди с това? По начина, по който изглежда iPhone, всеки отстрани знае, че това е iPhone. Който и друг Android телефон да вземеш, без значение дали е някакъв флагмант на Samsung или на която и да е друга марка, много трудно можеш отзад да кажеш какъв телефон е точно това, освен ако не си някакъв, едва ли не да спиш по форумите и да си някакъв супер запознат, но според мен един средностатистически човек много лесно може да определи и да каже да, този телефон е iPhone. Телефонът изглежда много добре и е разпознаваем. Това е като точка номер едно, като плюс. Като плюс номер две мога да опиша супер яките материали, от които е направен телефона. Просто когато вземеш телефона и е без някакви предпазни фолията или хюле, не знам как се казва на български, като кълъв може би ще се преведе. Та, ако телефонът ти е без хюле, то е супер приятен на пипане. Има супер яки материали, направен е, не знам, не мога да го определя, но е определено ти прави удоволствие чисто на кожата, на пръстите да го пипаш, имаш усещането, че използваш наистина някакво премиум устройство. Като трети плюс, според мен това е дисплеят на iPhone. Дисплеят е наистина много богат, много ярък. Сега няма да влизам в някакви технически данни, който иска може да ги прочете, но аз говоря за това какво аз виждам с моите очи, без да влизам в технически данни. Просто дисплеят изглежда добре, цветовете изглеждат супер, разделителната способност е супер. Дори за обработка на снимки, не знам с колко повече процента от sRGB гамата
има този телефон, така че аз като фотограф го намирам за много добър дисплей. Камерата на устройството снима добре при некомплексна светлина. Какво имам предвид с това нещо? Да кажем, че се намирате на дневна светлина и искате да снимате детето си или някакъв обикновен пейзаж, в който имате синьо небе или облачно небе, тогава телефона прави наистина много хубави снимки. Но, за съжаление, тези снимки изглеждат добре само когато се отворят през устройство на Apple. Тоест, когато видя снимката на iPhone, изглежда много добре. Но когато отворя снимката в Lightroom, може би защото съм фотограф и съм свикнал да разглеждам професионални снимки, правени с професионални фотоапарати, когато погледна снимка на iPhone, отворена в Lightroom и изумната на 100%, тогава съм силно разочарован. Но да кажем за нормални снимки, които ще бъдат използвани в Facebook, в Instagram, тогава камерата е окей. Не мога да кажа, че е супер, защото аз съм фотограф и за мен нито един телефон, независимо дали е iPhone или който и да е друг, не може да се сравнява с който и да е DSLR фотоапарат, независимо дали е с кроп сензор или full frame. Като друг плюс на iPhone-а, мога да отбележа добрият конективитет с другите Apple устройства. Както казах, когато си купих iPhone-а, си закупих още два компютъра, лаптоп и Mac Mini, и мога да кажа, че свързването е много добро. Моят мобилен план е с неограничен интернет и искам да си ротирам точка за достъп. Това става много лесно. Просто кликвам на MacBook-а, на иконката на Wi-Fi-то и автоматично ми намира телефона и автоматично се конектва към него. Не е задължително да влизам в него, в настройките, да създавам точка за достъп, както е в Android, например. И като шести и единствен плюс за мен, това е приложението Apple Maps. Apple Maps е едно супер яко приложение, ако сте шофьори и карате в непознат град. Сега обаче под непознат град имам предвид, аз карам тук в Германия. Как е в България, това не мога да кажа, но тук в Мюнхен, понеже аз работя в Мюнхен и много често ми се налага да карам, да хода по различни обекти, това приложение Apple Maps никога не ме е подлъгало. Той ми казва конкретно в коя лента и кога трябва да се престроя, докато Google Maps, например, е много зле в това отношение. Google Maps много често губи връзка с сателит и ме обърква страшно много. В Мюнхен има много тунели. И досега винаги, когато съм пътувал с Google Maps, винаги в някой тунел, примерно, трябва да се престроиш в някой ръкав и съответно тунела се разклонява на много различни тунели, като всеки един тунел води до отделен път или до отделна магистрала. Когато съм пътувал с Google Maps, едно в 50% от случаите ме е подвеждал или се е обърквал, докато при Apple Maps това нещо до сега абсолютно никога не ми се е случило. Но наистина не ми се е случило. Под Apple Maps като плюс, тук имам предвид единствено и само навигацията. Без самото приложение, без възможностите да откриваш разни неща, както е Google Maps, например. В това отношение Google Maps е много по-добър. Окей, и започвам сега да изборявам минусите, които на мен, казвам на мен, не на теб, а на мен, не ми харесват в iPhone-а. Първият минус е, че няма зарядно в пакета. Няма как да не го кажа това нещо. Просто не можеш да дадеш 1250 евро и да няма зарядно в комплект. Извинявайте много. Тук ще ми кажете, да, ама що не си използваш старото? Еми, защото хора нямам старо. Защото досега съм ползвал Android. И като нов клиент на Apple, който не си купува някакъв модел на една, две или три години и не си купува най-евтината версия, а си купува
Тогава, за лятото на 2022 година, още не беше излезал iPhone 14. Тогава iPhone 13 Pro Max беше най-скъпия и може би най-якия телефон на Apple. И когато дадеш 1250 евро и да няма вътре зарядно в пакета, е, извинявайте, обаче абсолютна преебавка. Това е абсолютна преебавка. Връщам се вкъщи, отварям телефона с ентусиазъм и гледам, има кабел. Значи, не е да не искат да спестят материали, защото кабела също са материали. Има кабел, обаче няма зарядно. И какво става? Трябва да се върна обратно в Media Markt-а и да дам още не знам колко евро за зарядно. Така, като втори минус бих искал да кажа за батерията. Батерията не държи повече отколкото един телефон с Android със същата батерия. Значи iPhone 13 Pro Max има само 4000 мАh батерия, което е, извинявайте, обаче супер смешно. Сега ще ми кажете, да, ама те еповете са оптимизирани. И аз ще ви кажа, да, ама аз не искам да ползвам дефалтските епове на Apple, защото смятам, че те са каке. Те са пълно шайсе. Не искам да ползвам дефалтски имейл клиент на Apple, защото не работи толкова добре, колкото други епове. Apple Maps е добър за навигация, но не е добър за AirKunden. Не е добър за намиране на дадени адреси, не е добър за разглеждане на снимки и така нататък. Както казах, добър е само за навигация. И особено когато го апдейтнах с iOS 16, осезаемо батерията вече държи доста по-малко, отколкото когато купих телефона с iOS 15. Така, като трети минус съм се записал отново Apple Maps. Значи Apple Maps е... имам страшно смесени чувства към него. От към навигация, от към навигиране, да си въведеш даден адрес в някой голям град, многомилионен, какъвто е Мюнхен, и да стигнеш без никакви проблеми и без обърквания до даденото място, е супер яко. Обаче, самото меню е някакво отвратително. Трябва да, примерно, да си въведа работно място и личен адрес, трябва да въведа някакъв контакт. Какъв е този контакт и защо трябва да вкарвам някакви телефони? Това нещо не ми е ясно, хора. Това нещо в Google Maps не е така. Просто на Google Maps, като цъкна на Home, си въвеждам адреса на Home. Като цъкна на Arbeit или на Work, нали сте много English в България, или като цъкнеш на работно място, просто си въвеждаш адреса и натискаш ОК, или Запази, или Speichern, и то се запазва. А тук трябва да вържиш работното място с контакт. И фактически аз на кой трябва да въведа контакта? На мен? Аз служебен номер нямам. Или на моя шеф, например. Не знам, смисъл, много объркано, хора. Наистина е много объркано това нещо. Другия минус, който искам да отбележа на iPhone-а, е уиджетите. Или по-точно, уиджетите не можеш да си ги уразмеряваш както ти искаш. Например, при Android може да си ги мести с колкото квадратчета искаш наляво и надясно и уиджетът се напасва, така да се каже. Това нещо при iPhone не е така. Имаш малък уиджет и голям уиджет. Това е. И уиджетите са, особено дефалтските, са много голямо каке. Например, в Android на приложението календар от Google, защото има много календари, но гугълския календар, когато разпънеш уиджета на целия екран, ти дава една много добра перспектива за целия месец, докато това нещо при Apple, това не е така. Това независимо дали разпънеш голямата версия на уиджета или малката версия на уиджета, няма как да се видиш календара и да видиш във всеки един ден какви неща имаш завършени, например. Което това за мен е един много голям минус. Така, друг минус, когато си в основния екран, има два типа на скролване. Едното е през средата на екрана, а другото е през дясната част на дясната страна на екрана. Когато скролниш през средата, там където са камерите, там се показват известията.
А когато скролнеш от дясната страна, там където е часовника, ти се показва съвсем друг екран, където имаш, например, да си правиш дисплея, колко да ти е светъл, звуците и други настройки. Може да си сложиш вътре бързи копчета за неща, които искаш. Един от най-големите минуси, който аз намирам в iPhone изобщо от всичките, това са настройките на звука. Това, хора, е абсолютен тъшак. Това е абсолютно каке, абсолютно шайсе. Това е... Не мога да повярвам, че компания като Apple още не го е въвела както е в Android. Какво имам в предвид? Когато скролнеш от дясната страна на дисплея, отгоре надолу, виждаш слайдър, с който си регулираш звука. Обаче този звук не се знае фактически за какво е. Аз си го обяснявам, че е за медиите, т.е. за ако искаш да си пуснеш музика или да кажем някое видео от Facebook ти се отвори. Тъпото е, че нямаш настройка за силата на алармата, силата на звука за медиите, силата на звука за звънене. А в iPhone силата на звука на звънене е същата като силата на звука на алармата, с която ставам сутрин. Аз бих искал, когато телефона ми звъни, звука да е силен и да го чувам. А когато алармата сутринта ми звъни, да е не толкова силна, да кажем, да е тихичка. Или да започва от съвсем слабо и да се увеличава така, както е на Android. При iPhone обаче това нещо го няма. При iPhone настройката е една и съща. Даже дори няма звук за аларми. Има само звук за звънене и обикновен тон. Само това са настройките. И обикновено през деня трябва да си усилвам звука на звънене и вечерта трябва да го намалям почти на 0%, не на 0, да кажем оставам си го на 10%, за да може сутринта, като ми звънне алармата, да не ми изкара акъла. А ако случайно съм го забравил, просто няма да ви кажа с какъв стрес се събуждам. Другото тъпото е, че на всеки един еп самите му настройки на звуци са различни. Като това не зависи от те основните настройки на звук, които може да коригираш, да променеш, когато скролнеш. Например, скролвам отгоре надолу екрана, правя си настройките на звука на Макс и си пускам дадена навигация, независимо дали е Apple Maps или Google Maps. И какво става? Самите звуци в епа, Google Maps или Apple Maps са намалени до такава степен, че аз не мога да ги усиля. Единственият начин да променя тези настройки са, когато имам нова инструкция да кажем завийте наляво или завийте надясно, само в тези 1-2 секунди, в които навигацията се обажда и казва, само тогава, когато задържа горното копче, примерно за усилване на звука, тогава мога да увелича звука на самия еп. Това е единственият начин. Когато нямам инструкция за завиване наляво или надясно и натискам плюса и минуса, не се увеличава звука на самия еп, а се увеличава звука на звънене на телефона. А когато скролна на самия екран отгоре надолу, където е основния слайдър на звука, дори да съм го направил на Макс, самото приложение, навигация, пак казвам, независимо дали е Google Maps или Apple Maps, то няма да увеличи силата на навигацията на жената, която ти дава инструкции. Трябва, когато ти се даде инструкции, когато каже сега завийте наляво, тази една секунда, ти да си готов и вместо да пускаш мигач, например, или да внимаваш в движението, ти трябва точно тогава, в точно това време да натиснеш плюса, ако искаш говора на самата навигация да ти е по-силен и да го чуваш. Което го намирам за страшната по тия хора. Това е, не знам, все едно някой току-що е направил телефон. Това наистина е страшната по тия. Като друг минус, бих искал да отбележа, че в App Store няма толкова апове, колкото има в Google Play. Ползвал съм Android, сега ползвам Apple
и наистина виждам разликата, хора. В Apple Store наистина няма толкова Apple-ове, колкото има в Google Play. Другото, което е, че в Apple Play, в Apple Store всичко е платено. Дори на някои приложения да пише, че е безплатно. Безплатната версия обикновено е пълен ташак и за да ти свърши работа, ти трябва да си платиш. Друг минус при Apple е, че дефаултските Apple-ове съксват, не вършат. Абсолютно. Особено Apple Mail. Apple Mail дори на лаптопа, дори на малкия компютър, на Mac Mini-то и на телефона просто не е добре оптимизиран и не ми харесва като приложение. И какво става? Един вид, ти си купуваш Apple, за да си инсталираш отново Outlook, който е Microsoftско приложение, за да ползваш свястен имейл клиент. Календара на Apple отново не върши. Смисъл, нито на компютър, нито на телефон не е толкова интуитивен, как да кажа. Просто на мен не ми харесва как работи. Като друг минус, бих искал да кажа, че ако искаш да направиш промяна в настройките на някое приложение, не е както при Android, влизаш в самото приложение, оттам цъкаш на трите точици и отиваш на Settings или Einstellungen и оттам си правиш настройки. В Apple не винаги е така, може би само на някои приложения, но на повечето приложения трябва да влезеш в основните настройки на телефона, оттам да цъкнеш на приложения, да намериш, да скролниш, да намериш това приложение, което ти трябва и чак тогава да направиш настройката, която искаш да промениш, което аз го намирам за минус. Един друг минус, който бих искал да изтъкна, е Apple Cloud. Това е облачна услуга на Apple, която бях се купил за кратко, но просто я спрях. След първия месец спрях, защото тя просто не работи по начина, по който аз си представях, че един клауд ще работи. Като фотограф аз имам страшно много снимки, които си ги съхранявам на облак, като до сега ползвах и все още ползвам OneDrive на Microsoft. И идеята ми беше с Apple по същия начин, нали, имам Apple, имам смартфон, имам настолен компютър, имам лаптоп и си казвам, окей, тогава ще се откажа от OneDrive и ще ползвам всичко на Apple, тогава ще се абонирам за Apple Cloud. И като идеята ми беше всички файлове да са ми на този облак, а от компютъра само да ги прочитам, но не самите файлове да стоят физически на компютъра ми. Това обаче чрез Apple Cloud е невъзможно да стане. Идеята на Apple Cloud е всяка една снимка, всеки един файл да е синхронизиран на всяко едно устройство, което означава обаче, че самия облак ти сваля самия файл или файлове на всяко едно устройство, независимо дали имаш смартфон, iPhone или лаптоп или компютър и така нататък. Всеки един файл ти се сваля физически на всяко едно устройство, което мен това нещо не ме устройва. Моята идея беше всички файлове да са ми физически на сървъра, а през всяко едно устройство просто да мога да ги прочитам. И ако реша да го свалям, тогава да го сваля. Ако не, просто да ги преглеждам. Но за съжаление, с iCloud това нещо не може да стане. Като още един минус, бих искал да кажа, че нямаш в iPhone нямаш бекбутон, както при Android. Който е свикнал да ползва iPhone, му е окей, но аз вече ползвам iPhone повече от половин година и все още ми е трудно да свикна с това нещо. Да, може да се връщаш назад, като използваш стрелкичките на всяко едно приложение, които обикновено обаче са в горния ляв ъгъл и трябва да си натягам, да си разтягам пръстите или да кликам с другата ръка, само и само да мога да се върна една страница назад. Това нещо аз лично го намирам за минус. При Android това нещо не е така. Имаш си стрелкичка Back, която ти е точно на
мястото на показалеца и много лесно можеш да кликнеш. Докато при iPhone това нещо не можеш да го направиш. Въпреки че моите ръце са доста големи, iPhone 13 Pro Max има доста голям дисплей и с една ръка е много трудно да кликнеш на стрелкичката back. Трябва да използваш винаги другата си ръка, което за мен е минус. Като друг минус при iPhone-а бих искал да кажа, че не можеш да затвориш всичките си отворени приложения наведнъж, както е при Android. Да, можеш да видиш кои приложения ти работят в Hintergrund, но не можеш да ги затвориш наведнъж. Трябва да ги буташ нагоре едно по едно, едно по едно, едно по едно, докато ти се затворят. Докато при Android обикновено има бутонче X или с иконката на кошче, просто като го кликнеш всички се затварят наведнъж, което го намирам за супер яко. А при iPhone не е така. Друг минус. Вече станахме минус номер 13. Бутоните за усилване и намаляне на звука са от другата страна, където ти е power бутона, с който го заключваш телефона или респективно го отключваш. Бутоните за усилване и намаляне са ти от другата страна, което за мен отново е минус, защото когато искам да си отключа или заключа телефона, обикновено в повечето случаи си държи аз съм десняк, десничар и си държа телефона с дясната ръка, за да мога с палеца да отключа телефона или да го заключа. Обикновено показалица ми се намира от другата страна, много често попада върху бутоните за усилване и намаляне на звука и когато искам да го отключа или да заключа iPhone-а си, много често правя скриншот, което го намирам за тъпо. Просто според мен трябваха да сложат бутоните за усилване и за намаляне до power бутона, както е при Android и щеш да е по-добре. Пак казвам, според мен това нещо е минус. Като друг минус бих искал да отчета, че камерата на iPhone-а тотално се обърква при комплексна светлина. Какво значи комплексна светлина? Това значи светлина с голям динамичен обхват, с много дълбоки сенки и с много високи хайлайти. Един такъв пример е залез, когато искаш да снимаш и когато искаш да снимаш директно срещу слънцето, тогава телефона, камерата на телефона и яко се побърква и някой път, като разхождам кучето си, виждам такива яки гледки и си казвам, супер, ей сега ще го снимам, ей сега ще направя супер яката снимка. И вада камерата и получавам образ и картина, които тотално хора, ама тотално се разминават с действителността. Изобщо не е това, което виждам. И в един момент си казвам, добре де, дал съм 1250 евро да имам супер яки iPhone, а той дори не може да направи една снимка, с която мога да я направя с фотоапарат от 400 евро, с китов обектив. Ще я направи 100 пъти по-як. И просто не става. Просто обърква тотално светлината. Няма значение дали снимаш в RAW или в JPEG. И някой път просто съжалявам, че моят фотоапарат не е с мен, но явно ще трябва да свикна да си го нося по-често с мен, защото през зимата има супер красиви залези на фона на сняг, на заснежени дървета или заледени дървета се получава супер якия пейзаж, супер яката гледка, но както казах, при комплексна светлина, поне на мен, това, което получавам като снимка, изобщо не ме удовлетворява. Някой друг може да го удовлетворява, но мен не. И като последен минус бих искал да кажа, че всичко, абсолютно всичко, което може да бъде направено с iPhone, може да бъде направено и с който и да е Android телефон. Да, това е истината, хора, за мен. Това е моята истина. Не казвам, че iPhone е лош телефон, iPhone е хубав телефон. Дали бих си купил iPhone отново? По-скоро не. Дали съжалявам, че съм си купил телефона, а iPhone-а? Да. Като че ли съм по-скоро на мнение, да. За двойно по-малко пари можех да си купа много по-хубав или
да кажем, същия като параметри Android телефон, но просто да е Android, дори да е китайски. И щях да спестя поне едно 600 евро, с които можех да си купя доста неща. Ами това беше, хора, от мен. Днескашния подкаст стана малко по-дълъг. Целта на този подкаст не беше да хейте по айфона. Целта ми бе просто да ви кажа кои са плюсовете и кои са минусите на айфона според мен след едно 7-8 месечно ползване на един доста добър айфон. Смятам в общи линии, че успях да обобщя кое ми харесва и кое не ми харесва в айфона. Това беше от мен. Аз бях Андрей Димитров, а вие слушахте Занген Зунген за Газунген. Чао и до следващия път!